Дори се ровно паси от колко далеч ме удари кучката. Я се върни, бе. Я се върни, бе, мангал. И черно грозен. Ела така. Ей, сега ще видиш какво ще стане. И отново продължаваме с следващия епизод на Conan Exiles. Така, върнах се в базата, фармих миналия път легендарни инструменти. За малко щях да ги загубя, защото умрях и защото трябваше да си изфармя нов ключ. Но в сервера има нещо хубаво, като умрете. И примерно ако е от ботове, нали, те няма да ви крадат работите и си запазвате броните, също така и тези, нали, работи на хотбара, предметите, които сте сложили. Но ключът не може да се слага на хотбара, трябва да е задължително в инвентара. Така, днес продължавам да си развивам базичката и да я правя на палат. Аз сега в момента разглеждам тук робинята, да я сложа някое оръжие. Принципно като имате роби, те се бият за вас, докато не умрат, те си точни до край. Което е много удобно. Така, меча става така. Да, и в последствие и дрехи ще сложа други. Но най-напред да се освободя от леда, който събрах, защото той е доста на бройка. И е хубаво да го използвам и за стомана включително. Значи с черния лед са го направили в играта да може да се направи за калена стомана, а пък обикновеният той си е за хладилници. Той черния също е за хладилници, но за по-добре. Като тук може да си направите и фризер, да не ви се разваля храната буквално никога. Черния лед невероятен. Така, да видя чукчето дали е тук. В смисъл, къде точно в инвентара да е, защото аз като бях умрял и те се поразбъркаха работите и то доста. Ето го. А той е Construction Hammer, а не Building. Добре. Така, за хладилника ми трябва Star Metal или Hardened Steel. Така, едното е Hardened Steel. Тук имам само Steel. Имам и Steel Fire. Ами, добре, няма да е веднага. Явно ще трябва да направя подготовка. Ледът е много удобен да го ползвате, ако ходите, например, на вулкана, защото там става доста горещо. Като изведете едно парче лед, хем се разхождате, хем си пълните водата и не страдате от някакви топлинни удари. А тук трупам съкровища. Ще го напълня с още злато. Макар че то ще ми трябва и още повече, защото нали, ще правя някакви лични съединения, които не съм особено реални. Много им глупа, да трябва да го стигне. Не трябва сейвър и флеш. Трябва да се направя и място само за легендарни инструменти и оръжия. Тук чак накрая. Значи тук
Ключовете ще ги оставя в средната стая. А на дъното съм имал още 3 легендарни оръжия, добре? Я фарма не падна миналия път, я гледайте колко много оръжия. Даже съм изпуснал едно. Цели 12 легендарни и 2 легендарни брони. Не е никак малко. Значи тук да проучам още рецепти. Нещо за правенето на брони, например. Само да видя къде точно. Тук на армор. Ого, още 51 точки, супер. Ще трябва в последствие още босове да бия, че това XP няма да ми стигне. И това е готино, че в играта не свършат бързо нещата. Изучих експлозивни стрели. Като ги направя с тези експлозивни стрели ще мога да чупя едни камъчета, където се съдържа в тях стар метал, за да мога да го фармя. За този иска 10 Hardened Steel. Още 10, нали, освен 10-те, които имам в мен. Че няма да мога да го направя сега. Нищо. Давай към магиите направо. Значи ми трябва само сейвър и флеш. Тук ми трябва шейптут за още кашончета. Чакай, какво? Как точно става това? Никак. Само като го движа, добре. Значи радиум джем няма да ми трябва тук. Тези отровни гъби също няма да ми трябват. Демон бот. Това за големите, нали, там за гиганти или мутанти, не знам как точно се казват.
Това също. Още Demon Bot. Dragon Horn, мисля, че за брони ще да ми трябва. Тези радиони джемове ще ги взема. Bone Meal, да, може да го слагам пред цветята. Dragon Powder няма да е тук обаче. Макар че те вече са тук работите, добре, тук ще бъде. Fire Powder даже 70 имам. Как го направих това? Ще ми трябва и друга стая за боядисване. Но ще трябва да е някъде покрай кожите. Видял съм се страна да направя още едно разширение. Да, то даже е свободно. И може да го направи с голяма врата или пък просто коридор. Без значение. Кожи още. Нареди ги така, за да мога да си ги подредя по-лесно. И тези, които не са за тук, просто да ги извадя, вместо да скролвам всеки път додолу. Тук ги слагам, понеже не ми се занимава да ги местя на други места. Нали, на други крафтинг локации. Тук има фор, което е доста важно, понеже ще ми трябва да си правя четки с него. Трябва да си направя и място за тупне. Може би покрай печките да бъде. Още кожи съм пропуснал да сложа. Първо ще ги подредя нещата и чак тогава ще строя нови крафтинг станции. Бурканите, сушено дърво, резин, абе слагам ги тук, връщам ги де. Има къде да ги оправя. Щерята на Омир, това махам също. Като си е декорация, не се води да съкровище, добре.
За боичките, докато им направя място, също ще мине време. Това се води за трежър, добре. Тази амфора не знаех, че чак толкова скъпа. За 500 монети. Златната руда. Chemical base. А сребърни барчета пропуснах да сложа. Добре, кожи имам да слагам още горе. Началото е така доста разбъркано, обаче веднъж свикнете ли си на базата и на чествете, които са изпредени, стават много лесно нещата. И това го слагам тук. Няма значение, че са на грешното място. Layer Silk. Така. Добре, тук слагам тухли. Следващото място... чакайте, имаш ли чест за метали? Да, и за тухли. Още по-добре. Ето го чест за метали. Да, стилфара също ще го сложа. И стана много по-подредено. Аз също се така да направя. Да, и после да си ги взема, вместо да ги местя едно по едно, става много по-бързо. Бурканите обаче къде да ги слагам? Аз седих се. Няма да ги слагам пребоичките, ще ги слагам ето тук за момента. Glowing Essence, не знам къде е точно още.
бъдете и малките кашончета. Така, гъбите ги махам. Бримстоуна слагаме тук на калдрона за химията. Ого, колко много стон консолидант, супер. Едно колко прави? Я. Едно дава по 5. Оха. Спасибо, я, добре. Репер китове. Другата страна. Трябва да ми измисля една също така. Другите неща са добре. Още отварящи ми трябват обаче. Ето ги, те даже са си готови. Тук какво иска? Chemical Base и 30 Aloe Leaves. Да видим често с метали. Не, няма други харденеци от тук. Добре, за тези трябва стамана. Тези декорации не знам дали искам да ги правя. Точно са и тези. Може. Onion Jar, Standing Clump. Ами да, ще взема още желязо. Ето къде има цяла хилядарка. Пускам ги всичките. Имам достатъчно Shape Tools за момента. Трябва ми месо, трябва ми също така още някой нов роб. Само да видя къде съм ги наслагал. Backwood Powder, така преместено. Още не движи, добре. Кристалите при бурканите. Тук има още кристали. И тук също. И още много буркани. Ето още метал. Супер.
Добре, подредбата вече става по-лесна. Много по-лесна. Мисля, че може да ми слагам имена. Да. Чакай, Star Metal 20. Вече имам. Не, няма да ми стигне. Ами добре, 2 Insulated Wood ще ми трябва. И ходилник мисля... Ай, това как съм го пропуснал. Я. Я гледайте. Тук ако някой се напъха в базата, без проблем ще си влезе. Ще ме украде. Явно не. Явно ще има проблеми. Така, друго, което е, в хладилника слагайте черен лед. След което, ако сложите обикновен лед, той изобщо няма да се разтопи. Така, храната, както виждате, има таймер. Местите я, вече няма таймер, вече си е безкрайно. Ако е само такъв лед, само обикновен също става. Не пречи. А друго, което е, обикновения лед е хубаво да имате запас от него. Поне 3-4 стотака да си имате, когато ви трябва за нещо. Аз слагам повече, понеже обичам да имам повече. И вътре пак спъхате храна, може да се правят и по-големи хладилници, но най-напред трябва да си направя стомана и така нататък. Дълго и широко става. Яко. Добре. Така, значи. Роби трябва да се намеря. Брадвичката може да я оставя за момента. Понеже не мисля да я ползвам. Сатора е подготвен. Трънчен подготвен. Въжета също. И също така може да мина и да убия още някой бос, но зависи. Може би малко по-късно ще видя. Сървъра доста играчи има, даже група където са цели 4. Има и още нови.
Мисля да отида в тази посока, може да намеря нещо интересно. Добре да си опитам и някой кон, защото превозът да ми е по-бърз. Особено сега в момента, като съм лек и след това. Друго интересно нещо е, че, например, като имате кон или някой домашен любимец или каквото и да водите с вас, когато, например, го вземете и да кажем отидете някъде надалеч, го забравяте или няма как да си го върнете обратно. И най-хубавото е, че където сте го оставили, нали, да гардва, като позиция, например, базата ви някъде пред вратата или отстрани на стената, той се връща някъде до 1 час на точно тази локация. Без да ходи пеша, без да тича, без абсолютно никакви проблеми. Директно много бързо се телепортира направо. За първи път идвам на това място тук. Сега резини бър. Давай обикновено дърво. Сетих си, че искам на тази посока да дойда, защото има такива носорози. Бих поубил няколко. Тези май са питомени, както гледам. Това е лъв. Те са много рядко срещани. И ги има някъде тук на А9. Съвсем в края на картата. Ако тръгнете да опитомявате някой, даже може да избягате извън нея, защото те няма такива гривни, които да ги убиват на момента, в който минат бариерата. От тези, мисля, че ще си взема сейвър и флеш. Ще видим. Айде се сътъра. От скъпото. Така. Колко много. Ще се кача горе, за да си направя още един апгрейд на книгата за магии. След това ще се върна тогава да ходя за ботове. Стаканът супер готин. И асенсьора си е супер. Ето много яко изглежда. Пълно все едно това стана жива, а не на игра. Сръбнах си малко от кладенеца. Добре, ще мога да се прибивавам демоничен кон и демоничен носорог.
Което е доста удобно за транспорта. Мисля, че няма проблем с теглото, което носят. Но пак ще трябва да се направи третия етаж на къщата или допълнително разширение, за да имам още място за да правя магии. И да видя какви работи ще ми иска. А това с боичките мога да го направя и сега. Значи трябват ми тухли, 50 тар, това предполагам... Не мога да предполагам. Абе нещо черно, предполагам нещо като мазут или не го знам. Трябва да му видя превода. Тухлите, ето ги. Да, и това с боичките. Вземам тук. Няма особено място за да го крафна. Трябва да е на по-горен етаж. Така ще бъде. По-направо не мога да го сложа. Но така не да се върна зле. Я? До някъде стана. Пак е леко кривнало. Еми както и да е. Тук боички всякакви типове могат да се правят. Да включа да пъка малко храна. То всъщност може да го направя на тази печка. Я да видим. Да, тръгна. Ама дали ще приготви нещо, нямам представа. Не, май само правите и специалните рецепти, нищо друго. Голяма скрънка. Толкова материали за една така печка, да може да се готви всичко на нея и накрая да не може да се пече. Тук за робите храна да си има достатъчно. Чата дали ще мога да го копирам? Не. Трябва да го препиша. Това е някакъв Walmart. Не го виждам в играта. Видя го. QLF. Предполагам, че той се търси с отборници, за какво не знам. Катар, къде да сложа? Да, сложих се. При тези химичните работи. Добре, друго, което мога да направя, я да видим. Нямам материалите за него. За тези също.
А пък от тези си мисля най-напред да направя е това. Значи, Hardened Brick ще ми трябва. Ама те как точно става? Ама обикновени тухли и Stone Consolidant в печката. Steel Reinforcement ще ми трябва и това е. Тухлите и Steel Reinforcement са най-трудната част. Така, значи Stone Consolidant да взема от тук. Пак добре, че стават повече. Явно нямам други готови тухли. Пускам ги всичките. Нека има. Чакай, ход ли? Защо бе? Имаш ли къде да видя температурата? Или само на тялото ми? Това друго, което трябва да направя е Steel Fire, както и ето този кръг на силата, за да мога да правя и нови магии. Ще ми трябва супер много удар, ще ми трябва също така баркове. Hardened Steel Pick. Или ще мога да го ремонтирам. Да, трябва да мога. И друго, което е, ще трябва... Hardened Steel 9 и едно Shape Tool. Сериозно нямам. И сега да погледна. 43 стила, заедно с Black Ice. Да, ето го. 43 Hardened стила. Ми пускам ги да се крафнат. Ядата ми става горещо тук, едно ледче да изпия. Печки бая дигат температурата, не го очаквах. Може би ако направя някой джамп тук отгоре, не знам. Спирката искам да си я правя, защото като я ремонтирам напълно, ще мога да я подобря ефективността. Ми трябва апгрейд кит, обаче не си Simple, ами най-доброто, което има. Ми за момента... ето апгрейд кит.
за което ще ми трябва и 10 стил, така че да внимавам колко претопявам. Трябваше ми още едно shape tool. Как точно го бях цъкнал? Не. Ами както да е. Кирката ми е готова. Обикновената стомана в печката ли оставих? Да. Добре, кита готова. И за брадичката да видя какво ще ми иска. Значи... Ого! Ремонтирам я и нея. Silver bar имам. Готова в гренаги. Супер. Тези не знам какво си пишат нещо на френски, е? Нещо друго пропускам ли? А, да, среброто да го оставя. Значи трябват ми баркове, трябват ми кожи и да, цяла баркове, кожи и камъни. Добре, значи трябва да дойда или тук нагоре, или да дойда насам, не, сам. Добре, нагоре отивам. По-удобно място е и няма толкова играчи там. Принципно почти никой не ходи на такава локация толкова далеч нагоре на картата. Много бъгва. Леко си щипи крака моя.
Айде бе, асансьора не тръгва ли? Странна работа. То вярно, като го дръпна и той както е взел да слиза, ако съм го дръпнал втори път, нали, да го викам, си сменя посоката наобратно. Сетих се. Сиква още ми трябва за малко фибри. Камъни също. За да мога да се направя още стрели. Ето къде бяха? Ето ги. Аз кирка я прави. Тя защото е ремонтирана веднъж честно. Нали, с репер кит. Когато е с репер кит, оръжията и броните си губят малко от издържливостта. От здравината ли, не? Добре. Надживам от тук нагоре. На този база стават няколко дена стои по този начин. Не е особено празна, има си разни работи вътре. Ма като една обикновена кутия. Оп, тук имаме ли жертви разрешени, ярвим. Безплатни кости, благодаря. За мен. Да, тук се сетих, че често става готово. Те хубаво бяха тук, обаче дали не са открили нещо? Не.
Добре, отивам просто още нагоре. Да, и тук може да си пофармя малко стар метал от ботките, които са. Тук може да си дръпна някой зароб и по-бързо да станат нещата. Явно заради нещо им има. Дори се ровно паси от колко далеч ме удари кучката. Я се върни, бе! Я се върни, бе, мангал! И черно грозен! Ела тако! Ей, се ще виж какво ще стане. Дит се бях ровно и ме удари от 6 метра разстояние. Това си важно. Ако си имам тук. Нова локация за ловчета ли? Ами като гледам, да. Пак тяк. Никой друг не я знае. Скай. А така. Първо права. Най-сигурен момент да съм дел. Чекай, какво... Какво направих? О, трябва да ги изучавам тези от начало. Добре. Не трябваше го пробвам. Аз помислих, че друго ще стане с тази отвора. Ама както да е. Ще убия още няколко боса и ще ги изуча и повече дори. Тук да си направя локация на картата. Ей, това го учи точно. Ли са къпчета? Да. Малко пауза за минутка.
Минавам отгоре. Ого, каква голяма база има. Добре. Понеже ми се налага да направя друга пауза, ще си скрия героя и когато се върна, ще съм на сигурно място. Няма никой да ме е ограбил или убил. Добре, очаквайте следващия епизод.